2023 година държавите членки ще издават сертификати за киберсигурност, които ще бъдат общо валидни на територията на Съюза. Сертификацията не е единствената мярка за минимизиране на рисковете пред 5G, но се очаква да е първата в бъдещия инструментариум. От гледна точка на държавното управление, електронното управление е основната платформа за цифрова трансформация на публичните институции и административните услуги, които те предлагат. То осигурява преминаването към рационални електронни процеси на функциониране и управление в публичния сектор, които облегчават взаимодействието между администрацията, гражданите и бизнеса. С няколко думи ще маркирам визията на Република България в областта на електронното управление до 2023 година. Тя има няколко основни насоки, които включват изграждане на модерна цифрова администрация, осигуряване на високо ниво на мрежова и информационна сигурност, както и високо качество на поддръжка на споделените ресурси на е-управлението. Целта е до 2023 година да е постигната необратима цифрова трансформация на държавната администрация в страната ни. И накрая, да пожелая успех на VivaCom в това важно за съвременното и модерно развитие на страната ни общество, което в бъдеще ще засегне всеки един от нас. Цифровизацията, тя ще бъде част от нашето ежедневие. На добър час! Благодаря ви, госпожо Николова. Благодаря ви за топлите думи, както и благодаря за пътя, който очертахте, който трябва да минем в бъдеще. И понеже 5G е една мрежа, която е с супер бърза и с ниска латентност и където всичко се случва на живо, затова удоволствие за мен е да поканя и министъра на транспорта и съобщенията, господин Росен Желязков, който точно на време ще може да ни каже каква е визията на Министерството за дигитална трансформация на страната. Здравейте, госпожо вице-премьер, колеги, скъпи приятели и гости. Днес VivaCom ще ни представят възможностите на мрежите от ново поколение. Това е една технология, за която се говори отдавна. Пето поколение 5G. 5G не е по-доброто 4G, както 4G беше по-доброто 3G. 5G е нещо различно. Тепърво ще разберем какви са възможностите, защото технологията и техническите данни показват следното. Боравиме с 100 пъти по-голяма скорост, възможност за свързване на безкрайно много устройства. За сега говорим за поне 1 000 000 устройства на квадратен километър. Говорим за много ниска латентност, почти липса на такава. Т.е. говорим за много устойчиви възможности за всички устройства, за които все още дори си нямаме представа, че могат да бъдат свързани в нашето ежедневие, да направят това, за което се говори от толкова време за интернет на нещата. Имах възможност на форум да видя един български стартъп. Едни млади хора бяха направили една апликация, кухненска апликация, нещо като домашна система за планиране на ресурсите от изчерпването на продукта, през покупката на магазина, през банкирането, домашното счетоводство. И казаха ми, че в Стара Загора разработват кутия, в която като си държи Мориза, той е свързан с другите устройства, ще казва колко недостига това, колко ще струва, ще се отразява сметката, ще се пазарува онлайн. Т.е. домакинята няма да мисли има ли няма ли брашно Мориз и така нататък. Т.е. приложенията са безкрайно много. Поздравявам VivaCom, поздравявам и останалите на телеком пазара в България за това, че смело върват към изграждането на подобна инфраструктура, защото винаги въпросът до този момент е бил нуждата или възможността трябва да е водеща. Кой е онзи натиск, който трябва да принуди да разгръщаме инфраструктурата или кои са онези услуги, които на базата на тази инфраструктура ще развиваме най-напред. Дали
понеже сега сме все още в кампания, дали ще развиваме умните градове, защото Smart City не е просто да използваме технологиите в града, а да ги използваме по начин, който ще бъде в полза на жителите по един природосъобразен начин и по един устойчив начин. А за това наистина трябва добра инфраструктура. А за добрата инфраструктура, освен доброто познаване на технологията, е необходима смелост, а смелостта при телекомите обикновено е свързана с това колко струва, каква е необходимата инвестиция, а тази инвестиция винаги трябва да търси и да намери отговор на въпроса кой ще плати сметката. Дали бизнеса, дали крайните потребители и дали в коста, в цената не трябва държавата да участва по някакъв начин. И ние тук сме намерили това, мисля, че вярно решение с индустрията, с всички телекоми, да кажем да, ние ще намалим разходите, на първо място през това, че ще намалим тарифите за радиочастотния спектър, не защото искаме да увеличим печалбата на телекомите, а защото искаме да направим цената за крайния потребител адекватна, а не по-скъпа. По-добра услуга на същата цена. От друга страна ще намалим административната тежест за разполагането на новите базови станции. Трябва да работим съвместно с телекомите, държавата от друга страна, по отношение на контрола и по отношение на убеждаването, че електромагнитните лъчения не са опасни, че тази технология, една базова станция има по-малко електромагнитно лъчение от един сешуар и така нататък. Тоест имаме много работа, която трябва да свършим и вярвам, че през следващите месеци ще успеем да направим това и разбира се радиочастотния спектър. Това е тема, за която ще намери своето решение. 3,6 скоро ще бъде на пазара, намаленици. Така че от тук нататък не мисля, че трябва да си прехвърляме в добрия смисъл топката, да дебираме с нея, а да направим това, което се очаква от нас. За по-добри услуги, за по-умни градове, за по-удовлетворени потребители. Затова поздравявам ви. Благодаря ви за вниманието. Аз ще използвам пример от другата част на вашето министерство. За да има транспорт, трябва да има магистрали. Т.е. за да има приложение на 5G, трябва първо да има мрежата. Но освен да говорим за технология, много правилно стигнем на другото приложение. А да стигнем до приложения, трябва да стигнем и до хората. Защото освен технологична готовност, трябва да имаме умни, високо образовани хора и да работим за тях. Бих искал да приветствам днес, имаме един специален гост, който е министъра на образованието Красимир Вълчев. Казвам специален, защото с неговото министерство и с много други партньори работим от няколко години по инициатива наречена Образование 4.0, където се опитваме да начертаем картата за дигитализация на образованието. Защото ние като компания искрено вярваме, че пътят за развитие на по-добра икономика минава през по-добро образование. По-доброто образование за нас минава през повече информация, ранно свикване на хората с цифровите технологии и използването на тези технологии за едно по-добро образование. Така че, господин Вълчев, заповядайте, моля да кажете един нещо. Благодаря, господин Добрев, уважаеми гости. Благодаря за поканата най-напред, за възможността да и аз да се запозная с технологията, която ще стартира. Поздравления за това, че успявате да я стартирате в този кратък период. Няма съмнение, информационни технологии променят живота ни, променят и начина на учене. Нещото поколение, ученици, много по-голяма степен учи, много по-голяма степен ще работи чрез информационните технологии. Образователната система, образователните системи все повече допускат информационни технологии. Това, разбира се, не трябва да бъде основната мярка, трябва да бъде за сметка на социално-емоционалните компетентности, които трябва да развием в децата. Но факт е, че характеристиките на днешното поколение са такива, че децата в по-голяма степен учат чрез информационни технологии. В по-голяма степен можем да им мотивираме интереса за учене чрез информационни технологии. Днес източниците на информация са много повече, което предполага и по-различна роля на учителя, по-различен модел на учене, което предполага да се разширява кръгозора, най-общо казано или хоризонта на класната стая и затова ни помагат именно информационните технологии. Факт е, че както при 20 години може би ни се представяме до край, какви промени ще доведе
навлизането на ВИН на интернет, на глобалната мрежа, така и днес сигурно не можем да се представим напълно в какви промени ще доведе навлизането на още по-високоскоростните мобилни мрежи. Както господин Желязков каза, това няма да е просто по-добрата 4G мрежа, нещо различно, което ще позволи много по-голямо взаимодействие. Днешните ученици искат да учат чрез информационни технологии. Те, освен че трябва да учат с информационни технологии, още по-важно е да развием от тях дигиталните умения, и то не само на създатели, но и на, не само на ползватели на електронни устройства, но и на създатели. Ние ще бъдем развита страна в един хоризонт от 15-20 години, ако обучим повече деца с по-задълбочени умения в областта на дигиталната креативност. Затова въведахме предметът компютърно моделиране от трети клас, ще финансираме дейности по интереси от първи клас в областта на дигиталната креативност. Ключовите думи на 21 век вероятно ще бъдат или поне на следващите десетилетия, 3-4 десетилетия, които днешните деца ще бъдат на пазара на труда. Ключовите думи ще бъдат алгоритми или алгоритъм, свързаност, креативност. Точно това трябва да научим децата благодарение на електронните устройства. Благодаря ви за партньорството и инициативата на образование 4.0. Това не е толкова и само, както ви казах, образование чрез информационни технологии. Образование, което в по-голяма степен провокира интереса за учени, където учителите са активни участници и учениците. Учителя не е само лектор, а е вдъхновител, човек, който провокира интереса за учени на учениците, учениците са активни участници. Това, разбира се, всичко можем да го постигнем в по-голяма степен благодарение на информационните технологии. Убеден съм, че по-добрите информационни технологии ще инспирират повече ученици за такива задълбочени умения в областта на дигиталната креативност и въобще всички дисциплини, особено математиката и природните науки, където имаме най-голям проблем с това да провокираме интереси за учене днешното поколение ученици. От друга страна, пък това са професиите, които ще бъдат с най-голяма ръст на доходите и най-важни за това да генерираме по-голяма добавена стойност, да живеем по-добро и проспериращо общество, зависят от задълбоченото изучаване на математика и природни науки, информационни технологии са възможни с оборудването на кабинети за STEM центрове и ние да провокираме повече ученици да учат, да разширят, да задълбочат изучаването на математика и природни науки. Стартираме преди буквално 10 дни проекта образование на утрешния ден. По него ще направим националната платформа, на която могат да се качват всеки образователни ресурси. Всяко едно училище може да качва свои собствени уроци. Ще финансираме учителите за разработването на електронни уроци. Малко или много учебника ще има все по-малко значение в днешния му вид. Днес вече имаме финансиране на електронно четимите варианти на учебници, но те нямат тази интерактивност, която имаме. Трябва да имаме достатъчно наброй пригодени към учебните програми образователни ресурси. Тогава ще можем да говорим за макар етапно завършена концепция за електронно образование, която предвиждаме. Се надявам да реализираме на 2 години благодарение и на този проект. Сигурен съм, че както мрежата ще помогне за това да разширим образователните хоризонти на учениците си. Успех! Като говорим за технологии, като говорим за приложение, не трябва да забравяме и един много важен елемент, който е регулацията. Току-що ми хрумна, че всъщност тази година е една кръгла годишнина. 30 години от тези промени, които промениха начина, по който обществото гледа на регулацията и гледа на бъдещето си. Така че всичко това води, че в зависимост от това как регулатора гледа на нуждата от технологиите, в зависимост от това как регулатора решава кои технологии да насърчава и в каква посока да се движи индустрията, в крайна сметка зависи живота на всички от нас. Така че би искал да помоля и господин Иван Димитров, председател на Комисията за регулиране на съобщенията, да ни каже каква е визията на тази толкова важна комисия за развитието на комуникационните технологии в България. Добър ден. И аз да благодаря на организаторите за възможността да се включа в днешното събитие.
госпожо вицепремиер, министри, гости, колеги. Господин Добрев току-що каза нещо, което може да изглежда като сценарий, но освен, че 30 години е така период, в който регулатора показва, надявам се, в добра посока това, което се случва. Днес е, смятам, че и датата днешната не е избрана случайно, защото днес се отбелязват 50 години от първата комуникация в интернет. Едва ли някой тогава е знаел, че това нещо ще се появи така и ще грабне и ще промени живота на хората. Така че аз използвам тази ситуация. Тогава имало 4 компютъра в институтите, които са го разработвали, и на днешната дата е направено първото съобщение, което надявам се да не дочакаме в следващите 50 години да видим какво ще се случи. Та да се върна на темата регулация. Преди малко споменахте, че имате временна лицензия. Да ви поздравя за куража да стартирате един процес и да ви уверя, че в първото полугодие на следващата година се надявам вече лицензите да бъдат постоянни, за да може да започне, както казах, процеса, който е общ. Аз смятам, че регулатора е партньор на бизнеса и преждеговорящите споменаха и за инфраструктура, и за възможностите да информираме обществото за това, което се случва, а това е процес, който смятам, че се прави съвместно. Аз смятам, че тези технологията ще се отрази в всички сфери на нашия живот. Образованието е нещо, което със сигурност ще използва в първия момент. Но тя създава нови хоризонти за индустрията, за общуването, за всичко, за което се сетя. И ние като структура, която подпомагаме изграждането на една надежна инфраструктура, която отговаря на всички изисквания за сигурност, се надяваме да бъдем коректни и добри партньори на вашия бизнес. Още веднъж ви поздравявам за смелостта и добър път по пътя на въвеждането в експлоатация на тези служения. Желая ви успех! Нашата смелост до голяма степен се базира на нашето убеждение, че рамката в момента е предвидима. И затова много се радвам, че всички министри, както и министъра на транспортно съобщение, така и вие, говорите в една посока. За да спрем обаче в част от дните, да минем малко повече към технологията, заповядайте. Благодаря ви, господин Добрев. Здравейте и добре дошли от мен, Десислава Стоянова. Като журналист се радвам, че съм част от събитие, посветено на бъдещето, което започва от днес. И за да не губим наистина време, бързам да поканя на сцената един човек, който ще ни каже повече за това. Крайна сметка, колко готови сме за 5G технологично и като хора, и какви са реалните измерения в реалната мрежа на Viva.com. Моля да стане да заповяда господин Радослав Златков, технически директор на компанията. Добре дошли от мен, драги гости, колеги. 5G мрежата е напълно различна от 4G мрежата. Тя има няколко основни показателя, по които се различава. Стартираме с първото – скорост. 5G мрежата е много по-бързо, отколкото 4G мрежи. Как става това? 4G мрежите използват частотни спектри от 20 МГц. След това 4,5G мрежите ги събират или агрегират и така се постигат скоростите в 4G. И 5G мрежите, вече частотните спектри, които се използват, са значително по-широки, от 100 МГц повече, и те също могат да бъдат агрегирани. Така че скоростта е значително по-бърза. Капацитет. Има възможност за много повече свързани устройства. Това наред с лицензиите, които получаваме, ние не използваме спектър, който е налицензиран, с доброто покритие, било то в градовете, било то в страната, това ще бъде един много сериозен старт на интернет на свързаните неща. Всичко в бъдеще най-вероятно ще бъде свързано. И не на последно място, бързодействието. Скоростта, в която мрежата отреагира, е значително по-бърза.
Това отваря вратите към чисто нови индустрии. Сигурност, автономни автомобили, транспорт, развлекателната индустрия. Това е напълно невъзможно с скоростите и бързодействието в мрежите от предходни поколения. Тези фактори, взети заедно, помагат на нас хората да решим кога сме готови да трансформираме собствените си бизнеси. Как да промениме начина на живот, как да промениме средата, в която живеем, как да промениме кръговете. И в момента има технологии, които ни дават тази възможност. Но 5G технологията ще даде един напълно нов старт. Искам да обърна внимание на този конкретен слайд. Ние като оператор може да правим едно нещо много добро. В Vivacom ние сме много силни в това да изграждаме професионални и много добри мрежи. С гордост мога да ви кажа, че България не само в мобилните мрежи като покритие, а и като скорости е на водещи позиции в света. Също това се отнася и за скоростите на фиксираните мрежи. Каква възможност ни дава така нареченото сегментиране на мрежи? Ние ще имаме възможността да предоставяме цял един сегмент, било то на определена държавна организация, институция, община или на голям корпоративен клиент, да използва този сегмент от край до край с подходящите качествени показатели. Той да го управлява. Ние, които работата ни е да изграждаме телеком мрежи, да ги поддържаме, ще изградиме, а пък ще може да предоставим цял един сегмент на друга организация. Това е възможно с 5G мрежите. Между другото, в момента и модерните фиксирани мрежи ще предоставят същата такава възможност. Защо това е много важно? Защото ще бъде направено по-бързо и по-ефективно. Ние вече имаме изградена инфраструктура. Ние имаме избрани много добри сайтове за телеком оборудване. Имаме централни офиси. Те са свързани с електропреносна мрежа. Сложили сме дизел генератори за резервираност. Сложили сме батерии. Vivacom има много добре изградена оптична мрежа. Всичко това ще може да бъде преизползвано. Ние имаме инженери, които наблюдават 24 часа, 7 дни в седмицата мрежата, така че това, което е нашата работа, ние ще го направим по възможно най-добрия начин и най-бързо, но ще може да предоставим един независим сегмент за ползване от други организации. Какво е 5G? 5G е просто една нова технология. Как тя се използва, зависи от нас хората. Ние, например, в Vivacom отдавна сме разбрали, че трансформацията, цифровата трансформация и автоматизацията не е еднократен акт. Това е един сложен и дълъг процес. Всяка една година ние инвестираме стотици милиони лева не само в нашата мрежа за подобряване на услугите към нашите клиенти, но и в различни IT апликации и решения. Така че ние да се подготвим първо за тази цифровизация. След това телеком мрежите са в основата на цифровата трансформация на различни големи производства и предприятия. Как става това? Възможността да се събира огромно количество информация от различните устройства, различните сензори, датчици, тя да бъде трансформирана в произволна част от света достатъчно бързо. Времето за бърза реакция, помощта, която ще имаме от изкуствен интелект, всичко това взето заедно ще ни даде възможност да трансформираме нашите бизнеси, ще ни даде да взимаме възможност да взимаме решение тогава, когато трябва, правилните решения. А кога ще го направим, зависи от нас самите. Умни кръгове. Ние в момента със съществуващите технологии може да предоставяме различни решения за умни кръгове. Имаме платформа, която е наречена Smart City, даваме възможност за видеонаблюдение, така че да се повиши сигурността, и даваме възможност за управление на трафиците, умно паркиране, умно сметосъбиране, измерване на чистотата на въздуха и контрола на чистотата на въздуха. Всичко това е възможно и сега, но с навлизането все по-масово, на все повече устройства, необходимостта от бърза реакция, ще направи невъзможното използване на 4G мрежите за всичко тогава. Тогава имаме нужда от 5G мрежи. Не знам дали ви прави впечатление, че един град, в който има изградена 5G мрежа, даже облаците са му по-бели,
и по-чисти, сравнено с градовете, които използват само стари технологии. Образование. И сега ще тези технологии ни подпомагат в образованието. Но сега това световно познание ще може да бъде предоставено значително по-бързо и въобще начинът, по който се възприема информацията, ще бъде съвсем нов. Итеративен и много по-лесен за възприемане. 5G мрежите ще дадат такава възможност. Нещо, което пропуснах да кажа. Скоростта на 5G мрежите, благодарение на тяхното покритие, ще даде равни условия както в слабо населените региони от страната, така и в големите градове. Възможностите ще бъдат изравнени. Ако благодарение на 5G мрежите успяхме да подобриме и да направим производството по-ефективно, ако възприемането на информацията стана по-лесно, то тогава идва мечтания момент за мен, когато ще имаме много свободно време, когато ще се забавляваме. Самото забавление, благодарение на 5G мрежите, ще бъде напълно различно. Защо? Защото ние ще може да станем едни виртуални участници, примерно в един матч от националната баскетболна лига, гледайки го през очите на самия състезател. Или примерно ще може да гледаме концерт от първи ред, а самият концерт да бъде изпълнен някъде съвсем на различно място. Или да изпълним скок, например, от парапланер и да може да последим този скок през очите на самия скач. Така че специално за развлекателната индустрия имаме напълно революционна нова възможност. Кога 5G? Зависи от нас. Както и председателът на комисията за регулиране на съобщенията каза, пък и министъра на транспорта и съобщенията, когато имаме частотен ресурс, ние сме готови. А вече колко и кога ще използваме тези нови технологии, зависи от самите нас. Винаги има 1% от хора и от бизнеса, за които старата технология вече не е достатъчна. И тогава точно идва момента, когато се сменят технологии. Този момент в момента е дошъл и ние сме на прага на смяната на технологиите от 4G към 5G. Къде сме самите ние? Къде сме VivaCom? Тестов частотен спектър, 100 МГц на 3,5 ГГц даден. Перфектно избрани физически локации на сайтовете. Ние се гордееме с начина, по който развиваме нашата мрежа. За VivaCom качеството на услугите винаги е било основен приоритет. От години подготвяме нашата преносна мрежа да е готова за 5G. VivaCom се гордее с много добре развитата си оптична мрежа. Подготовка на различните съоръжения, които са в опорната мрежа. И то точно тук е разликата между нас и останалите. Ние използваме реалната опорна мрежа, затова си и забавихме да направим демонстрацията. Направихме апгрейд на софтуера, така че сме напълно готови за 5G. Ползваме всички водещи доставчици на оборудване, Huawei в радиочаста. В преносната мрежа използваме Cisco за IP пренос. В опорната мрежа ползваме Nokia и Ericsson. Така че ние сме напълно готови. Знам, че ще ме попитате за устройствата. Всеки един месец се появяват на пазара устройства, които са 5G ready. Това, което се случи, първо, при развитието на 5G мрежите, устройствата се развиват паралелно и се появяват паралелно. Така че отдавна няма да имаме мрежи от старо поколение, когато те са налични на пазара. А това, за тези, които не знаят, е телефон от първо поколение. Това беше от мен. Благодаря. Благодаря много, господин Зарков. Тук е такова момента, но заедно с мисля, всички предпочитаме да видим, да пипнем и сами да се уверим как стоят нещата. Затова ви предлагам да пристъпим към демонстрациите, за да видим какви всъщност са възможностите на 5G в мрежата на VivaCom. Всички тези демонстрации, които ще проведим сега заедно, ще са в реално време. Какви са възможностите в сферата на образованието, което не случайно беше споменато толкова много пъти, ами огромни са. Действително, с помощта на 5G, хиляди хора по света, независимо къде се намират, в един и същи момент, биха могли да имат достъп до урока, който ги вълнува. Сега, как протича дигиталното дистанционно обучение,
днес, тук и сега, ще ни демонстрират Ива Тодорова, която е преподавател по информатика и информационни технологии, и нейните ученици от 8-ми клас на частно средно училище Симеон Велики. Госпожа Тодорова, здравейте, се намира в VivaCom Tech Hall, а нейните ученици след тук при нас. Здравейте, деца, как сте? Госпожа Тодорова, при вас какво е положението? Вълнувате ли се преди този виртуален урок? Да, очакваме да бие звънето. Ами да го бием тогава и да влизаме всички заедно в час. Вие сте. Благодарим. Здравейте, днешния урок ще бъде на тема История на мобилните комуникации. Но да видим първо какво е мобилност, особено в днешното съвременно общество. Мобилността се изразява най-вече в мобилните устройства, които всеки един от нас има. Те са лесно преносими и приложими до всяка една сфера на комуникация. Но как става това? Нашата планета е разделена на клетки, всяка от които е базова станция с антена и те са свързани помежду си. Когато нашия телефон се включи нашия телефон, той се включва към най-близката до него базова станция, а при движение преключва от една станция към друга. Но това как всъщност се случва? Прямо вида дати и спрямо скоростта на пренос, имаме различни видове поколения мобилни комуникации. Първото поколение залага предимно на аналогова връзка, основно, и пренос само на глас. Първият мобилен телефон е създаден през 80-те години на 20 век и тежи около килограм и 100 грама. Бързо след това се появява и второто поколение и нуждата от него, което вече залага на цифров стандарт за пренос на данни, най-известни от които е GSM. По време на второто поколение се появяват и услугите за текстови съобщения и мултимедия и за първи път мобилен интернет. Като едно клипче с дължина около 4 минути и половина, от тогава може да бъде спънено за около 4 часа. С идването на новото хилядолетие се появява и нуждата от нов тип информация. Затова третото поколение позволява широко достъпен мобилен интернет до потребителите. За първи път се появява услугата видеоразговор и същото клипче, за което говорихме преди малко, вече може да бъде свалено за около минута. Но и това се оказва недостатъчно с развитието на технологиите. Затова се появява четвърто поколение. С висока скорост на данни, с голям достъп до много и различни устройства и разбира се за първи път стандарта за пренос на глас през интернет. Това е накратко историята на мобилните комуникации, но тя не свършва до тук, даже напротив. Затова сега ще видим едно кратко видео по въпроса. Every new generation of wireless networks delivers faster speeds and more functionality to our smartphones. 1G brought us the very first cell phones, 2G let us text for the first time, 3G brought us online, and 4G delivered the speeds that we enjoy today. But as more users come online, 4G networks have just about reached the limit of what they're capable of at a time when users want even more data for their smartphones and devices. Now we're headed toward 5G, the next generation of wireless. It will be able to handle 1,000 times more traffic than today's networks, and it'll be up to 10 times faster than 4G LTE. Just imagine downloading an HD movie in under a second, and then let your imagination run wild. 5G will be the foundation for virtual reality, autonomous driving, the Internet of Things, and stuff we can't even yet imagine. И така, това е накратко. Ученици, имате ли въпроси? Можете да ги зададете в нашата дискусия, като напишете, снимате или нарисувате нещо. Вие сте. Докато чакаме учениците да зададат своите въпроси, може би е важно да учим, че всеки един от тях има възможност на таблета, който е пред него, да проследи виртуалния урок, който всички ние гледаме на големия екран. Може и светло на урок, не, те самите, въобще не са ни родени даже, когато ето ози телефон е работил. И така, аз лично се включих по време на второто поколение, но господин Златков, разбирам, че в играта и е част от историята още от момента, в който ето тези неща бяха достъпни само за малцина. И ми е много интересно как тогава сте си представили бъдещето, господин Златков, когато телефоните изглеждаха по този начин. Понеже въпросите дойдоха, предлагам това да го направим по време на теста. Добре, нека започваме да се отговорим. Децата вече са готови със своите въпроси. Издавайте, че има тест. Е, вече издавахме нищо, да е трето поколение.
Доми тези поколения, освен на скоростта, разликата е в това, че интернетът в трето поколение става широко достъпен и съответно тогава се появяват и новите услуги за видеоразговор. Добре, с Томи знахме да преминем към теста. Имате 5 въпроса, 5 минути, един от тях има 2 верни отговора. Дете внимателно и пожелавам успех. Можете да си проследите резултатите и на екрана. Давайте, давайте. Вие ги знаете. Сега на всички ще ни стане ясно. Ти нали няма да чекаш отговорите вас? Аз сега да ги проверявам. Аз съм много бързи, аз съм точно. Да представяте ли си, че един ден ще стигнем до тук, където сме днес, когато започваше цялото това нещо? Накратко да ни кажете. Преди повече от 22 години аз наистина стартирах с мрежите от първо поколение. Тогава никога не съм си представил, че ще инсталираме и ще стартираме мрежи от пето поколение, а какво ни чака още в бъдеще, изобщо не може да си представя. Със сигурност още много много поколения, само да сме живи и здрави. Накратко, как се сменя технологията? Мобилният телефон от първо поколение даде революционното предимство, прекурсирания, това, че можеш да го използваш където и да си. Мрежите от второ поколение направиха това използване достатъчно ефективно, така че да могат повече телефони на по-достъпна цена да бъдат използвани. Трето поколение – връзката с интернет. Четвърто поколение – вече видеостриминга. Пето поколение – трите нови неща да ги припомня. Това са повечето свързани устройства, по-бързата реакция на мрежата, съответно възможност за свързани автомобили и автономни и по-големите обеми информация, която за нула време може да бъде пренесена до другия край на света. И да видим сега госпожа Тодорова, доволна ли от резултатите на своите ученици? Имаме отличници! Благодаря на всички, надявам се да ви беше интересно и да се видим следващия час. Благодаря ви и аз, браво на вас за това. Чудно се правите. Жирно ли си? Жирно ли си? Четвърка е в най-добрия случай. Искам да добавите още нещо към това, което всъщност беше ролята 5G в този виртуален пробър, всички Разбира се, подготвил съм един слайд, на който чисто схематично да бъде показано къде е използвана 5G мрежа. Ние имаме изградени съоръжения, които са ни в Теххола, изградено съоръжение, което е тук и благодарение на скоростта на 5G мрежата ние даваме възможност за тази виртуална интерактивна стая. Без 5G мрежата това нямаше да бъде възможно. Благодаря ви още един път. Видяхме, че с 5G уроците вече минават в една друга реалност. Със сигурност там ще е много по-лесно и много по-вълнуващо за децата, които растат в момента. А сега искам да ви поканя на концерт на живо. Любо Киров, Павел и Венц и Венц ще изпълнят специално за нас най-новото си парче, Не бих могъл. А не знам дали вие бихте могли да си представите каква ще е малката особеност в този случай. Тя е, че тримата просто не са на едно място. Павел и Венц и Венц са в Теххола в Младост. Ето ги. Здравейте, момчета! Как сте? Здравей, Деси! Здравей! Здравей, Деси! Много се радвам да ви видя! Супер се чувстваме, ние нямаме търпение да станем част от бъдещето. Е, сега ще се случи цялата тази работа. А Любо Киров е на съвсем друго място, доста далеч от Павел и Венц и Венц. Как си, Любо, и къде си най-вече? Здравейте, аз съм в центъра на София, в клуб Бялта и много се вълнувам от този виртуален концерт. Вече замисляме и турне по този начин. Занимавам, че отбърете да се случва. Да, благодарение на новото поколение мрежа това, че Павел и Венц и Венц от една страна и който се опитва в момента да даде 5 на Любо. Любо, дай 5 на Венц и... А, така. Това, че тримата не са на едно място, няма никакво значение. Пак могат да звучат по същия начин в пълен синхрон. Всъщност можем да си представим, че разстоянието не е 10 км, колкото е в случая, а 10 000. Резултатът пак ще е същия. Така. Наистина за шоу-бизнеса става въпрос за революция. Едно парче, трима музиканти и две отделни локации да се съберат сега тук на една виртуална сцена с помощта на 5G. Ето как!
си мога, ще изгоря. Ако съм лед, ще се разтопя. Как да дишам, ако те няма? Не бих могъл, не бих могъл. Ако съм огън, ще изгоря. Ако съм лед, ще се разтопя. Поне не опитам да стопля ръцете, които изтинаха заради мен. Ако съм огън, ще изгоря. Ако съм лед, ще се разтопя. Как да дишам, ако те няма? Не бих могъл, не бих могъл. Направих едно обещание, но тато ще бъде ни там. Абсолютно вярвам, че това е бъдещето и че днес, тук и сега го докарваме малко по-рано при нас, защото за нашия сегмент на работа това е невероятно. Можем да заминем някъде, любо да си в къщи и също време да направим лайв перформанс, който е да участва. Променя играта, със сигурност 5G променя играта. Любо, при тебе как беше? Седиш си там сам и в същото време си заедно заспавал ивент и вец. Абсолютна промяна в мисленето ми за шоу-бизнеса от тук нататък. Знам, че мога да направя 5 концерта в 5 различни града по едно и също време, може и повече. Това не се промени играта много. Благодаря ви много, момчета, за нас беше удоволствие. Благодаря ви. Много се съгласиха и ние много се радваме за това да бъдат първите български изпълнители, които благодарение на 5G пеят на виртуална сцена. А сега е ред отново на господин Златков, който да ни покаже какво стои зад кулисите всъщност и кои са важните аспекти в случая, как тази магия става възможно. Е, това вече е напълно невъзможно с мрежа от четвърто поколение. И в момента ние демонстрирахме едно от основните предимства – бързодействието. Имаме изградени съоръжения както в центъра на София, така и в нашия Tech-Hall. Скоростта на пренос и бързодействието на мрежата дава възможност за това синхронно изпълнение в две напълно различни физически локации. А съответно публиката се намира, ние сме публиката, намираме се пред нашия Headquarter, където имаме още едно съоръжение. Това е напълно невъзможно с мрежа от четвърто поколение. Кратко и ясно. Сега, преди да пристъпим към третата демонстрация, искам да ви питам нещо. Колко от вас са летяли? Нямам предвид със самолет. Летяли? Епа.
Така, виждам една-две колективи ръце. Е, сега се летим. Всички. Без да се налага на нито един от нас да отлепя крака от твърдата почва под краката си. Ще можем да съпреживеем полета на световно известния български парапланерист Весел Чаров, т.е. страхотен. Полетът беше стримван едновременно от няколко гледни точки в реално време. Благодарение на светкавичния пренос на данни, за който говорим тук последния час и малко, който 5G осигурява, ние сме в състояние да проследим всичко, което се случва около Весел и всичко, което той вижда на живо. Единствената причина да не е на живо днес е от една страна времето, което не е съвсем на наша страна, а от друга това, че самия Весел не е в България в момента. Но всички ние ще можем да станем свидетели на този полет. Тук има 5 чифта очила за виртуална реалност. Всеки, който е достатъчно смел, може да вземе един и просто да преживее полета по начина, по който Весел го е видял. Да види абсолютно едно към едно как се случват нещата. Така че ви предлагам да си дигнем адреналина. Прекрасен ден в България, дом към едно от родините има стари Ива. Отивам да изпълня полет с костюм, който ще ми помогне да ускоря хоризонтално с много висока скорост. Написането на този полет е, че ще имам възможността да го споделя с всички мои приятели и хора на Земята в реално време, благодарение на технологията 5G, предоставена от Ива.com. Ще бъде наистина вълнуващ с мен експеримент. Нямам търпение да полетя. Моят приятел вече тук до този ме дигне. И време да се забавляваме. Благодарение на тази камера и технологията 5G, предоставена от Viacom, ще мога да излъчим в полета в реално време. За мен е изключително вълнуващ експеримент. Нямам търпение да полетя. Персонално за мен е на 5G в този случай, че след като скочих няколко пъти виртуално, сега вече искам да скоча реално, защото преживяването е наистина невероятно. Какво направихме? То беше показано в самото видео. Аз искам да благодаря на всичките ни инженери и колеги, които инсталираха мобилната базова станция на летището. Ние оборудвахме с 5G оборудване. Ползвахме за този светкавичен пренос на данни. 4 камери, устройство, 5G устройство, което видяхте е монтирано на самия парапланер. Всички те взети заедно дадоха възможност да видеостримваме и да
дадем възможност за посъдяване на полета на Весло през интернет и през някои от популярните сайтове в реално време. Така че това е възможно днес. Благодаря ви. С този полет демонстрациите за днес са включиха, но приключението 5G за всички нас те първо предстои. И всъщност още на 2 ноември демонстрациите ще продължат. В Tech Hall ще се съберат едни от най-добрите геймери в България, за да тестват реални игри предимствата на технологията. Предстои истинско гейминг шоу, ток шоу, по време на което ще бъде тествана и разликата между трите поколения мобилни мрежи 3, 4 и 5G и кабелната свързаност. Разбира се, всички вие сте добре дошли. Сега, предлагам да дадем думата на тези от вас, които имат въпроси и искат да ги зададат. Така че вие сте. Между другото, който после иска